Здравейте, дами и господа! Сега ще ви покажа едно нещо с Camtasia. Вижте сега. Тук сме, дами и господа. Това е как се прави епизод 6, мисля, че. И сега ще ви покажа как да направите снимка, която нали, около 5 минути снимка с песен. Не знам дали ме разбрахте, но сега ще видите. Речем снимка на Дедпул. Речемта снимка на Дедпул, казах. Ако се чудите откъде изтеглих, сега ще ви покажа същност откъде да си изтеглите песните. Така, влизате в YouTube. Примерно да речем Казах с песен, бе. Ето я. Штракате... забиве... Штракате на нея. Ако не чувате песента, съжалявам, но не снимам с Fraps. Не знам защо с Bandicam не ще да правите. Окей, ето е песента. Ще спрем на пауза. И сега, копирайте ето този линк. Натискате копи. След това влизате тук и пишете давате на ето това YouTube to MP3 Converter. И след това, нали, копиралия линк, ето с пасте тук го поставяте. Давате на Convert видео. Ето я. След това давате на Download. И след това се записвате и тя е готова. Но понеже аз имам тази песен, ще натисна хището, за да я затворим. Така. След като сте готови с песента и с снимката, опа, съжалявам. Защо го направихте? Интернет Explorer, кой ползва този интернет изобщо? Окей, извинете. Аре бе! След това слагате взимате снимката и я слагате тук в началото. След това давате на... Не, всъщност така трябва да се вижда на целия екран. What? Добре. Наново да го направим. Така, и на мен ми лагва на къс, естествено. След това... Ето песните ми. Изберете си някоя. И я поставяте на аудио 2 от началото.
това обаче уместите тази снимка ето до края на това, за да не спре да се вижда последователното. Правите така да ви е право направено. И след това правите